Това Empower 46, Денислав Шишев, дами и господа, навлиза в Круасана. Битката за първо и второ място. Майко! Денислав Шишев, дами и господа. Пилот от пистовия шампионат, очакваме го отново на трасето. Желаем успешно възстановяване както на него, така и на неговия баща. Христо Бъчваров, фанатик. Браво е! Доста интересна битка. Успя Христо Бъчваров, фанатика, да спечели срещу Виктор Миленков в полуфинала. Доста изравнени са силите на автомобилите при пилотите от клас S3. Денислав Шишев, дами и господа, с доста голяма преднина пред Христо Бъчваров. Дали ще успее Христо Бъчваров да навакса в втората обиколка? Няма да му е, мат. Бавно, бавно. Доста разлика в карането и на двамата пилоти. Кой от двамата е справената тактика? CSL за сега води много. Понекога е тактика, другото е траектория. Сега като го изтеглят, става. Сега да изтеглят това дрифт такси, толкова се падна. Денислав Шишев продължава да води пред Христо Бъчваров. Бах ти, човек, толкова как го стиска. Забелязвате разликата в траекторията и подаване на газ в близката част към публиката на Круасана. Денислав Шишев в завоя подава газ, за да може да излезе. Сега ще видите, трябва да се коментират тия неща. Виждате Христо Бъчваров кога подава вече газ. Дали това ще му коства загубата на финала? След големия финал в клас S3, следва финал в Дрифт Стрит. Финални метри и победа за Денислав Шишев! Аплодисменти за Денислав Шишев! Браво е! Победител в клас S3 на 13-ти национален БМВ Събор! Христо Бъчваров, фанатик, остава на втора позиция. Доста добра за него. С BMW E46 L3. Очакваме всички пилоти от клас Street. Метко Бозаджиев, Александър Бурдин, Данил Иванов, Тодор Костов. Разликата между Drift Street и Drift модифицирани, че Drift Street ще показват умения през цялата писта без да правят тандемни карания, докато финалите при Drift модифицирани е изцяло и единствено на тандемно каране. Сега ще видим професионалиста на всички пилоти от Drift Street. Метко Бозаджиев с BMW E36 328 със състезателен номер 988.